и ние. Нали така? Как да преборим това? Аз ви съветвам. Бъдете себе си. Не бъдете някой, не влизайте в образа на друг човек. Тоест, някой друг, че той желаял да ме види така, че друг желаял да ме види така. Аз съм си това, което съм. И ако някой иска да ме приема такъв какъвто съм, проблемът си е негов, не е мой. Нали така? Това е основната причина, поради която в църквата има подобен проблем. Но аз смятам, че той е победим, когато ние се приемаме такива, каквито сме. Задава ли се ми също и въпроса от следния въпрос. Защо в църквата има това или в църквата има онова, или защо има грях, или защо някой прави така. Все едно да ми зададете въпрос, защо в болницата има болни хора. Нали? Отивате в болницата и казват, ма тук пълно с болни хора. Ма тук на... А вие в болницата какво очаквате да видите? Нали? В смисъл, църквата е място за грешници. Църквата е място, където хората са дошли да се ликуват духовно, защото те са болни духовно и те са дошли да се ликуват. Ако вие задавате подобен въпрос, това означава, че вие въобще не сте наясно с мисията на тази църква. Разбирате ли? Пастирската работа е душегрижие. Душегрижица за грешника. Когато той сбърка, ти да му помогнеш. Когато той обърка лекарствата, да му ги оправиш. Когато той обърка пътя, да му кажеш, това не е така или онова е така. Разбирате ли? Тоест, пастор е надзирател, епископос от гръцки, който следва всички онези, които всъщност ходят в неговия път, в пътят на Бога. Естествено, ние много често бъркаме тези две неща и тези понятия. Защото си мислим, че в църквата трябва да има единствено и само светци. Ма това не е вярно. Зададах един въпрос на един приятел, който и му казах така. Понеже ние си мислим, че Святия Дух, не си мислим, а ние знаем, че Святия Дух е свят. Святия Дух може ли да бъде на грешно място? Ето, виждате ли? Това е защото ние приемаме, че светостта не може да бъде на грешно място. Напротив, обаче Библията казва, че Святия Дух ходи там, за да изобличава света за грех. Той не идва при праведните, за да ги изобличава. Той ходи при грешниците. Разбирате ли ме? Тоест, ако Святия Дух не ходи на грешните, там където има грях, нали? Тоест няма кой да изобличава светът за грях, защото Святия Дух е този, който го изобличава. Но това не отменя неговата святост. Той просто ти казва, изобличава ти казва, ела, аз те викам. Ако вие искате да намерите някого, който е, да речем, за определено, къде ще го потърсите? Там, където ходи обикновено. Ако вие търсите грешници, къде ще ги намерите? На грешните места. Нали? Църквата е всички онези, сме събрани тук, еклесията, които сме събрани от различни места, от различни грехове, от различни неща сме дошли тук, от различни грехове сме тук. И от различни грешни места сме тук. Едните си имат един живот, другите са имали друг живот. Но идеята на всичко е да бъдем заедно, за да бъдем у Христос, защото Христос ни обещава повече. Христос ни обещава, че ще прости нашите грехове, ако се покаяме истински и ще ни води през прави пътеки заради името си. Христос ни обещава, че ще ни даде вечен живот, ако ти дойдеш и се покаеш и се обърнеш от греха си. Трудно е, обаче, когато имаш подобни мисли в главата си, да се съсредоточиш изцяло в църквата и да кажеш, ама аз съжалявам, обаче църквата не е за здрави хора, тя е за болни хора. Ако има здрави, трябва да носят болните. Нали така? Сега, не всички в болницата са болни. Сестрите, медицинските, чистачите и другите неща, те са здрави. Но те се грижат за болните. Нашата задача е каква? Да се грижим за болните. Здравите да носят слабите и болните. Така че, много се извинявам на всички онези, които си мислят, че църквата е тук място и музей за светци с ореоли, но няма да видите подобно нещо. Църквата е място, в което се ликуват грешни души. Амен. Но аз искам друго да ви проповядвам днес. Искам да се спра вниманието на друго нещо. Това, което ви казах, е част от, по принцип, от идеологията, това, което имаме като мислене за църквата, това, което е библейско.
Христос ходеше, обвиняваха Христос и му казваха: о, защо пък този се събира с бирници? О, защо този се събира с грешници? Ако той е свят, щеше да разбере, че е грешници. Когато ви зададах въпроса, може ли Святия Дух да бъде там, където има грях? Ами Христос беше точно там, където има грях. Къде да ги намери? Нали? Защото Христос казва: не здравият има нужда, а болният има нужда. Аз съм дошъл да събира и да съградя изгубеното. Болните, онези, които са неизлечимо болни, аз да ги излекувам. И да дойдат и да станат част от моето царство. Амин. Затова обичам Бог. Защото знам, че през всичките дни на годините, през всичките години, които аз съм бил, не съм бил най-идеалният човек. Но знам, че Бог ме е обичал такъв, какъвто съм. Може ли да лицемерства човек с Бога? Как? Като той ми вижда всичко. И аз да му кажа: о, Господи, не, аз мога да бъда друг. Ма ти не си това, което си. И аз те виждам, че ти не си това, което си. Искам да бъдеш себе си. И аз искам от моята църква Емануил да бъдете себе си. С всичките си недостатъци, грешки и прочее и така нататък. Ние сме тук да се приемем такива, каквито сме. Ще се научим. Ще ходим. Ще тренираме. Това е нашия тренировъчен лагер тук. Ще падаме, ще ставаме, ще се вдигаме, ще се поддържаме, но ще ходим. Това ни е призванието. Какво да правим? Нямаме друг избор. Нашият избор е вече направен. Исус Христос. Амин. Това обаче, което искам днес да ви говоря, е за нещо, което е голяма опасност в християнския живот. Опасност, която всъщност много малко хора проповядват или много малко се чува от амвоните. Защото ние повече се опитваме да нахъсваме, да насърчаваме и така нататък. Обаче много малко говорим за опасностите, които предстоят в един християнски живот. И за това, което искам да ви говоря, дори няма да преувелича, ако кажа, че ще изпаднем в грях, ако нещо по тази опасност влезе и позволим на тази опасност да се вкорени в нас. Това е нещо по-опасно и този вид грях, как го бих го нарекал, това не е нито прелюбодейство, нито блудство, нито поход, нито хомосексуализъм, нито комарджийство, нито кражба или злоупотреба с наркотици и алкохол. Не говоря за умствени грехове, за гнева, алчността, амбицията, бунта, непростителността, клюкарстването, дори и гордостта. Всъщност грехът, за който ще говоря днес, е много по-сериозен, много по-изкушителен, отколкото самата гордост. Въпреки това, като се предадем на този грях, той води до всеки друг грях. Ако се предадем на тази опасност, която всъщност представлява, ще ни заведе при всичко останало, което ви изборих преди това. Сега, не се опитвам да бъда драматичен, да бъда супер драматичен днес. И да кажа: о, сега се чудите и започва да мислите: какво пък е това сега? Не е нито прелюбодейство, не е нито блудство, не е нито поход, не е нито комарджийство, кражба, злоупотреба, алкохол, прочее. Не е нито умствено гняв, алчност, завист, прочее. За какво говорим сега? Вече надявам се да съм събудил вашето любопитство. Ще дойдем до това. Мислете. Имате да мислите. Ще кажете много неща и ще видите, че въобще няма нищо от това, което ви мислите. Обикновено, много рядко се говоря, но ще видите, че това е така. Така. Обикновено това нещо, тази опасност, започва с следните въпроси. Господи, аз не разбирам от години. Винаги ходя на църква. Винаги правя, което е редно пред Господа. А сега това. Защо Бог е позволил трагедия в живота? Вие знаете, че не отдавна, преди около месец, тук имахме в нашата църква преживяна трагедия с... Аз лично задавах въпрос, защото ми е много трудно в такива ситуации да дам отговор на някой, който ме пита и казва: защо се случва това? Ама аз нямам отговор. И не знам дали има някой отговор. Не знаех дали има. Обаче аз вътрешно исках да намеря отговор. Исках не само заради този случай, искам да го намеря и за себе си. Защо се случва това? И понякога започваш да си задаваш въпрос и ми задават, или за ти си задаваш въпроса: защо толкова е трудно това да ходиш с Господа,
И колкото повече се доближаваш до Исус, толкова повече да страдаш. Това, за което ви говоря, започва с тези думи. Аз вярвам, че почти всички тук, които сте присъстващи, сте си го задавали този въпрос. Защо ходя с Бога? Защо правя всичко това? Защо аз изпълнявам всичко, което трябва да изпълнявам? Защо върша всичко добро, но на мен ми се случва зло? Защо Бог допуска това нещо и тази трагедия в живота ми? Защо дойде всичко това? Аз вярвам, че всички ние сме си задавали този въпрос. Тежко е, повярвайте, но ще стигнем до това. Скръпта, през която преминаваме, особено скръп, не говоря за разочарование или някакви други, това са бели кахари. Аз говоря за нещо много по-съществено и много по-тежко. Съкрушителност, трагедия в живота ти. Нещо, което е абсолютно неочаквано. Ти ходиш с Господа, правиш неща, всичко е окей, молиш се, постиш, даваш всичко от себе си, ходиш на групи. Обаче въпреки всичко се случва. На какво се дължи? Имаме ли отговор на това? Дори ще отида малко по-далеч. Дори смятам, че на моменти през човек, който преминава през тази такива големи трагедии в живота си, загуба на дете, загуба на близък човек и прочее, така нататък, когато всъщност вътрешно е тотално съкрушен, дори ви минава и мисълта, искам да се самоубия. Не искам да живея. Има ли такива моменти? Имаме, нали? Когато тежко, съкрушително скръпта те налегне и нямаш повече сили в каквото да прекараш, какво ти очаква, освен да кажа, понякога ти минава и тази черна мисъл да кажеш, искам да живея, искам да се самоубива. Когато хората преживяват подобно състояние и когато ги сполети тази беда внезапно или това бедствие, понякога се задаваш въпроса, защо животът е толкова труден? Защо върша само онова, което е правилно, а всъщност точно обратното ми се случва? Защо ходя с Господа, а всъщност ми се случва? И защо съм застанал през тази огромна? Тези въпроси водят до абсолютната крайност на бездната, в която е възможно и е по-страшно да се подхлъзнете и да паднете. Това е нещо, за което искам да спра днес. Защото това е проблем не само на обикновения християни. Това е проблем на пастири, на евангелизатори, на лидери. Защото когато дойде в живота ти подобно нещо, ти не можеш така лесно да го преодолееш, но Бог дава сили, аз знам. Но имаме много въпроси, на които не можем да отговорим. Всичко това е истина. Търсих за себе си, но без никакво съмнение. Но Святия Дух ми показваше, че има време, в които кризите ни, които не можем да позволим у нас да се... Но по време на кризите Святия Дух ми казваше, че не можем да позволим на кризата да завладее живота ни и да вкара в нас съмнение. Съмнение. Аз вярвам, че Бог разбира внезапните ни изблици. Когато нещо ни сполети, аз вярвам, че Бог разбира реакцията ни. Внезапно ми изблик, нали, в бедствие, когато ни сполети. Когато се изправим пред такава трагедия, смърт или някой друг вид проблеми, много от нас викат, Господи, защо позволи това? Дори искам да ви кажа, че ние не сме сами. Не сме единствените, които правим и викаме. Спомняте ли си една сцена библейска, в която един седи на кръста, разпнат и казва или лама савахтани. Отче мой, защо си ме изоставил? Чии думи са? На Исус. Огромна трагедия. По същия начин, когато ти казваш, защо на мене, Господи? Исус казва, Отче мой, защо си ме изоставил? Не сме единствените. Исус познава тази болка. Исус познава точно това, вашият изблик. Защото Той е бил в ситуацията, в която сте ви.
Но Исус в съкрушителната си болка и страдание не позволи на скръбта му да пусне корени и да се превърне в съмнение. Вместо това той позволи на Святия Дух да го утеши. И най-вече в тежкия си момент той каза нещо, което е абсолютно за нас актуално днес да казваме. Лука 23:46. Лука 23:46. Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И вместо, когато Бог вижда всичките ни тези големи изблици на трагедия или на каквото и да е било, единственото, което ти остава, вместо да викаш, Отче, защо си ми изоставил, да кажеш, в Твоите ръце предавам всичко. Защото няма да позволиш на съмнение, на тази трагедия или тази скръб да посее семена в сърцето ти на съмнение. Аз разбирам, че много е трудно да има изход от скръбта. Тъгата ни е все по един друг начин е много голяма. Няма как да позволя обаче на съмнението да продължи и да кажа, да, аз страдам, боли ме, но Бог е на трона. И аз нямам съмнение, че Той е видял абсолютно всичко. Аз може да имам в моето съмнение, но съмнението не трябва да бъде, че Господ не е на трона и че няма Бог. И че нещо е станало, или че Бог не е видял моята трагедия, или че Бог не е разбрал за какво става дума в моя живот. Господи, в Твоите ръце предавам всичко, защото Ти знаеш, че е на трона. Знам, че е сложно и е супер, много трудно. Но ние сме така устроени, че всъщност все повече и повече ще се питаме, защо се случват на вярващите хора подобно нещо. И искам да ви успокоя, като ви кажа, че това не е от вчера и вие не сте първите, които са задавали този въпрос. Нали така? Добре. И щом сте съгласни с мен, сега ще отидем в Божието Слово, да видим един човек, който си е задавал същите въпроси. Дори е стигал по-далече. Нека да отидем в Псалом 73. Псалом 73. Асафов псалом. Асаф е бил близо до Давид. Той е бил хвалител в храма. И е бил в много близки отношения с Давид, защото много често те са пеели заедно и са хвалили Господа. Асаф е бил близо до Давид. Между другото, много често той е наблюдавал и Давидовия живот и друго, а може и да е спънка в неговия живот, по принцип, когато видиш нещо какво прави друг, да е спънка в твоя живот. Но нека да видим какво казва Асаф в Псалом 73. Псалм 73. Искам да го прочита. И ако вие си носили Библиите, отворете там и заедно ще го прочетем. Благ е наистина Бог към Израел. Към чистосърдечните. Така започва. Благ е наистина Бог. Добър е Бог. Към всичките, към Израел и към чистосърдечните. А колкото за мене, вижте какво казва Асаф сега. Искам внимателно да слушате. Може това се го прочете после вкъщи няколко пъти, но ще ви намерете себе си в този псалм. Колкото за мене, нозете ми почти се препънаха, без малко да се подхлъзнат стъпките ми. Защото видях надменните, като гледаха благоденствието на нечестивите. Защото видях надменните, като гледах благоденствието на нечестивите. Понеже не се притесняват при умирането си, но тялото им е тлъсто. Нямат общи човешки трудности, нито са измъчвани като другите човеци. Затова гордостта, като виришка, обкръжава шията им, насилието обличат като дреха. Очите им изпъкват от тлъстина, нечестият облика от закоравелите им сърца. Пресмиват се и говорят нечестиво за насилие, горделиво говорят горделиво. Разимват устата си до небето и езикът им и обхожда земята. Затова отбиват се при тях людите му, пият с пълна чаша и казват: откъде знае Бог? И има ли у Бога знание? Всевишни. Ето, такива са нечестивите.
забележете, винаги са благополучни, умножават богатство. Наистина ли аз съм напрасно очистил сърцето си и съм измил в невинност ръцете си? И тъй, като съм измъчван цял ден и наказвам всяка заран, ако речех да говоря така, ето изневерил бих на поколението на чедата ти. И мислех как да разбира това, но ми се виждаше много мъчно. Докато влязах в Божието светилище и размишлявах върху светлината им. Ти наистина си ме поставил на плъзгави места. Хвърлял си ги в разорение, така изведнъж стигат в запустение. Съвършено се довършват от ужаси. Как се презира съновидение, кога се събуди някой, така и ти, Господи, когато се събудиш, ще презреш образа ни. Но тогава моето сърце кипеше и вътрешността ми се тързаеше. До толкова бях обезумял и не разбрах. Бях като скот пред тебе, обаче аз винаги съм с тебе. Ти ме хвана за ръка, за дясната ми ръка. Чрез съвестта си ще ме водиш и след това ще ме приемеш в славата си. Когато има на небето освен, кого имам на небето освен тебе? И на земята не желая други го освен тебе. Чезне плътта ми в сърцето ми, но Бог е силата на сърцето ми. Вечният ми дял. Защото ето тези, които се отдалечават от тебе, ще погинат. Ти изтребваш всички, които те като блудници. Те те оставят, но за мен е добре да се приближиш при Бога. Тебе, Господи Боже, направих свое прибежище, за да провъзгласявам всичките Твои дела. Сега, може би на някой тук, може и да не е станало много ясно какво точно иска да каже Асаф, но аз ще го перефразирам с няколко изречения. Ходите си по пътя, живеете си и виждате, че вашият неблагочестив съсед, който е всъщност въобще няма нищо общо с Бога, краде, лъжи и прочие, прави много неща, но е благоденства. Благословен! Има ли такива моменти? Така. Ходите си, виждате си, живеете си, обаче виждате, че нечестивите са по-благословени от вас. Сякаш онези, които ходят в греховете си, живеят по-добре, отколкото вие. Това искаш да каже Псалмо. Защо нечестивите благоденства? Защо? А ние, които ходим истински правилно в Бога, изпълняваме всичко, което Бог каже, сме наказани един вид. Това искаш да каже Псалмо. Всъщност, това са въпросите, на които искам да отговоря. Сега, това, което обаче е важно за мен, е втори стих, където казва: а колкото за мене, нозете ми почти се препънаха, без малко да се посхлъзнат стъпките ми. Нозете ми се препънаха, без малко да се посхлъзнат стъпките. Защото, започвайки да разсъждаваме по този начин, ние сме готови и на ръба на подхлъзването. Ще ви дам друг пример. Минавах покрай вървя си по пътя така и гледам скъпа кола. Аз карам един Volkswagen, даже трябваше нещо днеска да се поправи, да се му прави така нататък. И казвам: Господи, Господи, о Господи, защо тези, които дори не те подавиш колко са благословени? Аз дето ходя пред Тебе, проповядвам, защо, Господи? Ама ще се изненадате всъщност какво ми отговори Святия Дух на това. Знаете ли какво ми каза? Ще го споделя с вас. Няма да го скрия. Енджеле, какво има тебе? Една купчина ламарина. А ти имаш вечен живот, което те нямат. Те какво имат? Една купчина ламарина и желязо. А ти имаш вечен живот. Ти имаш мен. Ти имаш мен. Минаваш покрай сега: Господи, понякога виждаш нечестивият ти съсед, купува си нови мебели, много пари, ау, всичко е прекрасно. И ти кажеш: ама ние нямаме пари за да едем, бе. Ние нямаме, не можем да смогнем финансово. А пък вярваме, че Господ ще ни благославя. Това са чести неща, които са спънка и при пънка да се припънеш.
и да кажеш, защо на тези е така, а пък на мене е така. Това е припъни камък, защото ти си готов и на ръба да се спънеш и да отидеш в бездната. Защо ли? Защото с това, което ти казваш, искаш да кажеш нещо, което абсолютно не е вярно. Защото това е абсолютно за мен, може да е и грях, ако така искате да го наречете, или ако го наречем, че Бог е небрежен и несправедлив. Начина, по който ти говориш и начина, по който ти мислиш, обвинява Бог в несправедливост и в невежество спрямо теб. И си готов да се подхлъзнеш и да кажеш, ама защо? Защо, Господи? И ти си вече готов да паднеш от пропаста. И кажеш, ама как така? Ей, какво имат те, какво имаме ние? Ние имаме вечен живот в Христос. Ние имаме царя на царете и Господ на господарите. Ние имаме най-силният и най-мощният в живота ни. Ние имаме онзи господаря на живота. Ние имаме Създателя и го познаваме лично всеки ден. Имаме нетленни неща. И Бог ни обещава, че нашето тяло ще бъде нетленно и ще живеем завинаги в дома Господен. Какво имат те? Имат нещо, като една бомба падне и всичко изчезва. Но ние имаме вечност. Ние имаме Христос. Ние имаме нещо, което е нетленно, което не е желязо, което не е купчина скрап. Независимо дали има най-скъпото Порше или най-скъпото Бентли, отидете и вижте на моргата, е пълно с такива коли. Да не говоря, че на някои и пожарите унищожиха домовете им, всичките им мебели, скъпи и прочие отидоха. Какво имаме ние? Ние можем да нямаме материалните блага на този свят, но имаме нетленни неща, които не се купуват с пари. Не се купуват с пари. Повярвайте ми, че е така. Много често ние си мислим, че някой благоденства и че някой е по-благословен дори, нали? Аз вярвам, че всички вие сте си го мислили това. Дори, вижте, дори и Асав си го казва и казва, не мога да гледам благоденствието на нечестивите. А ние страдаме. Ние преживяваме скръб. Ние преминаваме през всичко това. Не е ли Бог дошъл за нас, за да ни изкупи всичко това, да ни постави и да имаме изобилен живот от здраве, благоденствие, финансови просперитет? Нещо, което напоследък много често се чува в църквата. И по всички амвони. Но истината е една. И аз вярвам в тази истина. Че независимо в какъв живот живеем и какво имаме, Исус казва следното, и апостола казва следното. Ако имаш прехрана и облекло, значи си окей. Ако имаш къде да живееш, ако имаш какво да ядеш и имаш къде да спиш, значи всичко е наред. И знаете ли защо? Защото 90% почти от света, да не кажа един голям процент от света, го нямат. Спът по улиците, идете в Индия, живеят на улиците. Идете по целия свят, в Африка и ще видите, че децата нямат, живеят в колиби. Без ток, без парно, без нищо, а ние сме се изнежнели. Идете в една африканска църква, където няма нито столови, нито нищо, или има ни пейки, дървени, които са сложени, но има истинско хваление за Бога. Има истинско търсене на Бога. Защото тези знаят, че скъпоценната им душа е по-важно от всичко в живота им. Че Исус е дошъл не само заради ни благославя, но е дошъл да изкупи душата ни, изкупителят на нашите души. И много пъти сме повлечени. Затова ви казвам, скъпа църква и тези, които ме слушате онлайн. Внимавайте да не се подхлъзнете и да обявите Господ за несправедлив или за невеж. Асав казва, има ли Господ съзнание? Прочетете стих 11 и казват, откъде знае Бог? И има ли знание у Всевишни? Виждате ли? Ето, такива са нечестивите, винаги благополучни. Виждам
всяка сутрин, понякога в неделя, като дойда тук и половината от тая джамия, които идват тук, половината турци са с кори за над 100 000 евро. И казвам, Боже, готов съм да се подхлъзна. Обаче казвам, не, Боже, аз имам Теб. Имам всичко, от което имам нужда. Дал си ми толкова много. Върнал си ми живота. Дал си ми повече, отколкото дори съм можел да искам. Единственото нещо, което ми остава е да Ти благодаря ежедневно, като отворя очите си и да кажа, Боже, благодаря Ти, че и днес съм жив. Благодаря Ти, че се грижи за мен. Че ми даваш всичко, от което имам нужда. Човешкото око е ненаситно и човешките неща и помисли искат да имат и много, и много, и много. Защо? Защото виждате, че злите хора страдат, а злите хора не страдат като мен. Те вършат само това, само зло, пък всъщност просперират. Докато аз се отричам от себе си и богатея, докато аз съм смазан от скръб, тяхната сила нараства. Вижте стих 4. И след това Асав пита, има ли знание у Всевишния? Стих 11. С други думи, Бог не балансира ли нещата? Не знае ли какво се случва тук? Не знае ли за отчаянието на страдащите му праведни деца и за просперитета на злите хора? Нас непрестанно ни потискат, докато глупаците имат всичко, което пожелаят сърцето си. И Бог позволява всичко това да продължи. Чудили ли сте се някога, защо върху хора, които живеят като демони, са струпани благословения? Вероятно си се чувствал по същия начин, когато си видял някой от нечестивите си колеги да бъде награден вместо теб. Или може би се чудиш как невярващия съсед може да си позволи скъпа кола. Междувременно ти работиш здраво, както в работата ти, така и за Господ, а трябва да се опитваш да намериш начин да свързваш двата края. Що така? Почему? Why? Warum? Pourquoi? Нечи. Защото ние мислим като света. Нашето мислене е свързано с онова, което светът мисли за просперитет. А не е свързано мисленето ни с това, което Бог ни дава като просперитет. Разбирате ли ме? И понеже нашето мислене много се доближава до това, до светското, какво е просперитет, искаме и ние да мислим като тях, но ние не можем да мислим. Затова казва, че трябва да обновяваме ума си. Нашият проблем е, че като започнем да мислим защо нечестивият прави така, значи не искаме да бъдем като това. А нашият ум не трябва да позволява въобще да мисли по подобен начин. За всичко трябва да благодарим и всичко трябва да приемем. На всичко трябва да вярваме на Бог, че и доверието да се сложим в Него. И когато сме в най-трудните си моменти, да кажем, в Твоите ръце оставям всичко. На Твоите ръце предавам всичко. Защо? Защото разбрах, че има огромна сила в това. Защото когато си в безсилието си, ти не можеш да направиш нищо, освен да оставиш всичко в Божиите ръце и да кажеш, на Тебе го давам. Аз не мога да направя нищо. Знаете ли, има такива моменти, в които много често от нас подготвяме някакви неща. Стремим се, поддържаме, правим това, правим онова и ще се случи, нали, и така нататък. Имаме някакви планове, имаме някакви мечти, правим го това и изведнъж, когато нещо се срути, тотално се срути, и ти кажеш, що сега? Ама това не беше така. Не съм го очаквал това да стане, ама защо така? Се получи. И тогава идва един, който очаква само твоето съмнение, да дойде и да те напълни главата с един куп глупости и да ти прошепне нещото. Виждаш ли? Ти нали ходиш на църква? Ти нали си еде си какъв? Виждаш ли? Погледни. Отново всичко се срина и Бог позволи това да се случи в живота ти. Защо Бог позволи това да се случва в живота ти? Не виждаш ли?
О, ти си сбъркал. Ти не трябваше това. Ти трябваше да направиш друго. Защо се срина всичко в твоя живот? Защо? Какво се случи? Ето това, Бог така ли се отнася с тебе? Когато ми вярваш за своето водителство. Оставяте да се чудиш дали си чул гласа му или не. Или да имаш, сигурно водителството му е фалшиво, а? Не ти е дал точен отговор. Ще ти напълни главата с един куп щурди. До такава степен ще те доведе до пропаста, че ще се подхлъзнеш. Вероятността да се подхлъзнеш в бедната и в лъжителни капана на Сатана е огромна. Защото е грях да кажеш, че Господ е несправедлив спрямо теб. Или не веш, или не виждаш, или не чуваш, или не знаеш какво точно се случва в живота ти. Ние сме тук, защото вярваме, че Исус е жив. И аз го вярвам в цялото сърце, имам лична среща с Него. Аз вярвам, че и Бог е жив. Аз вярвам, че Исус има най-доброто за мен. Обаче, когато всичко поставиш в Неговите ръце. И много често Бог се случва да отнема нашето безсилие, да отнема нашата сила, за да ни докара до безсилие и да кажем като апостола, защото когато съм немощен, тогава над мене почива Твоята сила. Защото когато съм немощен, тогава съм силен. И не веднъж Бог ни е докарвал до немощта и до страдание, за да признаем Него в собственото си безсилие. Защото когато дадеш много сила на човека, може да убие някого. И понякога, дори в кръга на шегата, си казах, Господи, търпение ми дай, че ако ми дадеш сила, ще ги избия всичките. Знаеш ли, има толкова много хора, които си задават по църквите този въпрос. Но в църквите не се разисква подобно нещо. А аз искам да ви дам практичните неща, за да ви предпазя от това да не се подхлъзвате и да не употребявате неща срещу Бог, за които всъщност могат да бъдат и грях. Защо? Защото ще обвиним Бог в несправедливост. Че се е отнесъл към нечестивите по-благородно и по-благо, отколкото към нас. Но ние сме деца. И знаете ли, в къщи го има същото нещо. Където са повече от едно дете, все някого недоволства един. И му каза, ти на батко даваш повече. Ти на кака даваш повече. Ти на него правиш повече, на мене даваш по-малко. На него купуваш нещо, на мене не купуваш. А той не слуша. Аз ходя на училище всеки ден. Мия си зъбите и правя всичко. А на него купи телефон. Защо? Ти си несправедлив баща. Несправедлив родител. Обаче, аз знам, че родителското сърце е голямо сърце. То не е защото иска да ме лиши от това. А защото брат ми има, може би, нужда. И затова така е постъпил. Аз знам, че моят баща ще снабди всичките наши нужди от своето богатство в слава. Аз знам, че моят баща ще даде всичко, от което имам нужда. Няма нужда да го обвинявам, а просто да кажа, когато ти решиш. Аз съм тук. Аз знам, че ти не ме забравяш. Аз знам, че ти ме наблюдаваш вкъщи. Аз знам, че ти знаеш аз какво правя. Аз знам, че ти знаеш, че съм ти верен. Аз знам, че ти знаеш, че хода с теб. Аз знам, че ти знаеш, че те обичам. Но знам, че ти се грижиш за мен. Нека да не проявяваме това недоволство и да кажеш, ама Господи, защо към мен, защо към едните си по-справедлив, към другите не си? Библията казва, че когато слънцето изгрява, загрява и за нечестивите и за добрите. Нали така? Когато седнем на масата, мама слага на едното и на единия едно и на другото същото. Ние се храним по един и същи начин.
Обличаме се по един и същи начин. Всичко останало се нарича прищявка, а не нужда. Защото Бог вече е снабдил всичките ти нужди. Бог е видял от какво имаш нужда и е снабдил. Ако Бог не е снабдил нещо, твоята нужда, значи не е било нужда, било е прищявка. И трябва да благодарим на Бога, че има неща, които не ни е дал. Разбирате ли? Защото знае кое е най-добро за нас. Ние искаме понякога много неща. Искаме да бъдем това, което ние искаме да бъдем, а не това, което Бог иска да бъде. Но аз трябва да се доверя на моя баща. Аз трябва да му дам повече, отколкото той очаква от мен. Също като блудния синът, който когато блудният му брат се прибра, каза: аз съм тук с теб, ти теле не ми заколи. Аз съм тук с теб, ти дреха не ми даде да облика. Пръстен на ръката ми не сложи. Справедливо ли е сега? Обаче думите на бащата бяха: сине, ти си винаги тук. Всичко мое е твое. Кое тук не е твое? Но брат ти беше изгубен и се намери. И е важно, че се завърна в дома. А аз като баща трябва да го посрещна. Защото както обичам теб, така обичам и него. Нищо, че ти гледаш на него с други очи. Аз се обичам толкова, колкото ти дори не можеш да си представиш. Но Бог разбира нашите вътрешни терзания. И Бог винаги ще ни даде това, от което имаме нужда. Единственото нещо, което трябва да направим, е да се пазим от съмнение, което ще ни накара да се подхлъзнем и да обявим Бог, че е несправедлив спрямо нас. Да не бъде. Научихме се, че трябва да уповаваме истински на Бога и да му имаме доверие. Нещо, което е много трудно за някои хора. Но аз знам, че ако Бог ми е дал, значи се е погрижил за мен. Ако Бог не ми е дал, значи пак се е погрижил за мен. Защото не ми го е дал. Не винаги това, което искаме, е това, което Бог иска за нас. Понякога и много често Бог ни поставя в ситуации, в които трябва да ни изпита, за да види как ще бъде реакцията ни. И да не наистина го обичаме. Понякога Бог взима неща от нас. Но не защото не иска да ни дава, а защото има да ни даде по-голямо нещо. Ако Бог ти е взел понякога нещо и те е накарал да го жертваш, то е защото Бог има по-голямо нещо в себе. Никога няма да забравя една картинка, как един баща носи един голям мечок. Обаче крие го и казва на детето си: дай ми това малко мече. И детето казва: не искам да го дам. Но той казва: дай ми това малко мече. Дай ми това малко мече. А зад гърба му се крие огромен мечок. Ние обаче не искаме да пускаме малките мечета. Защото не виждаме какво се крие отзад. Но ако Бог иска да ти... И ако Бог е казал: дай ми това означава, че има да те даде по-голямо от това, което имаш. Бог иска да те благослови повече, отколкото ти си мислиш, че си благословен. Ако Бог ти е взимал малкото, Той ще да даде многото. Защото в малкото си бил верен, на многото ще те постави. Никой не получава големите неща. Всички получават първо малките. Никой не се е стрелвал в живота като ракета на най-високата позиция, ако не извърви стъпките. Бавно е нагоре. Понякога си мислиш, че си унеправдан.
но не си. Ти си благословен, а не унеправдан. Може често да не се получава така, че да посреща Бог очакванията ти. Или може би това, което искаш, е в сериозен конфликт с Божията воля. Единственото, което трябва да направим е да знаем, е, че Бог е добър. И винаги има по-доброто за нас. Може да ти се струват някои неща като огромни, като планина, не можеш да ги прехвърляш. И знаеш ли какво е решението? Просто да тръгнеш да я изкачваш. Никой няма да те вземе с хеликоптер и да те постави на върха. Но ти трябва да извървиш пътят си към върха. И ще има моменти, в които трябва да слезеш от върха. Защото всеки човек има своят изгрев и своят залез. Не обвинявай Бог в несправедливост. Защото само Той е справедлив. И винаги е справедлив. Не се подхлъзвай. И не позволявай на дявола или на Сатана да позволи да се подхлъзнеш и да обявиш, че Бог е несправедлив. Бъдете истински благословени и знайте, че Бог има по-добро за вас. И Той вече ви е благословил. Амин. Приемам благословения от всички ви. Аз знам, че всичко, през което ви казвам, е прещупено през личния ми опит и в моите лични взаимоотношения с Бога. Защото никой лидер или пастир не може да наскочи своя опит. Никой ученик не може да бъде по-горен от учителя си. Аз не мога да бъда по-горен от учителите си, защото те са ме научили. Но мога да уважавам, да почитам и всичко останало. Бог е справедлив. И вярвам в Неговата справедливост. Дори на моменти знам, че винаги, когато го казвам, Бог винаги ме изпитва. И поставя всичките тези думи отново да ги прекърши през мен, за да види дали наистина ще кажа пак същото, че ти си справедлив. Мисля, че всяко разочарование, което преживяваме, може да обвини Бог в несправедливост. Видиш ли защо Бог допуснал това? Но повечето неща са си абсолютно наши и Бог няма никаква намеса в нашия личен живот. Решенията са си наши, всичко е наше. Но нека отдадем всичко в Божите ръце. И го оставим Него и да кажем: в Твоите ръце предавам всичко. Амин. Бъдете благословени. Имаш ли нещо да кажеш, пастор Нанси? Да. Нека преди това да съберем нашите доброволни дарения. Благодаря на всички, които бяхте с нас, които ни слушахте и онлайн. Бъдете благословени в името на Господа. Благославям ви и останете и следващата седмица елате на същата служба, по същото време, в същия час. Българска църква Емануил, град Гент. Амин.